тук стигаме до тезата за тактическото признаване на Македония и за това, че България нямаше стратегия в началото на 90-те, какво предстои да прави от тук нататък. Дори нещо повече, темата Македония беше неглижирана в българския политически живот през последните две десетилетия и сега нека да не бъдем крайни, но до голяма степен новата геополитическа ситуация на Балканите ускори хода или се явява като катализатор на развитие на тези процеси. Чухте ли на Георги Първанов какво говореше? Чух Георги Първанов. Че географски определения към името Македония като северна или горна не са в български интерес, защото са скрит потенциал за иредентизъм. Точно това е и нашето опасение. Споделям тази теза и затова ние излязохме с позиция, с която настояваме Македония да бъде призната под конституционното име. И това са нашите усилия, които влагаме и в последните месеци. А позицията на българското правителство по въпроса за това да има ли географско определение към името, каква е? На този етап позицията на външно министерство е България да не се меси официално в един въпрос, който те приемат за въпрос на двустранни отношения между Македония и Гърция.